И здравейте хора, аз съм Игри, тук до мен е Ален Соко, 211. Няма да го чувате, защото знае, че притакаме микрофона. Сега ще снимам в Unclecraft на пейнтбол, малко хардкор. Ето, аз вече съм спечелил нов... А, ето аз нападнах с Ален Соко за пореден път, аз играя някъде от половин час. Играя някъде. Така хора, грифт, ого, търн, така, аз имам, така, сега вижда, че как на опукват, вижда, че как на опукват хора. Така, и нас ни елиминираха, на Ален Соко 100% няма да е жив, и така. Да, ми ясте. Да, хора, ако се питате защо казах ясте, ами защото той каза аз съм кафяв, и аз съм тей, аз съм кафяв. Така хора, продължаваме. О, и аз към кой съм, към кой? Чикам, чикъл си. Ми да, хора, той е червен, аз съм червен, пак от един отбор. И вече никога няма да се разделим 100%. 100% вече ще сме само в един отбор. Нямаме шанс. Нямаме никакъв шанс, хора. Виждате как ги пръскаме. Ето. Кеф. Така, ето ни бим от тук като пълнични нубови, защото са много. Те са твърде много. Така, хора, виждате. Брат, не дей такова. Мен ме елиминираха. Така хора. Печели, брат! И ари гачи! Да, аз не съм бач праса. Малка му деба. Хора, Ален Соко смята, че ми остават още малко килови да стана жълт, като не е глуп, но не е вярно. Добре. Ми, той има още един към нас. Ей, хора, няма да ни излезе късмета. Кефала тук. Да, извинете, ако той кеф ми гледа клипа. Извинявай кеф, ама просто ти е смешно името. Си е носи кефало. Така, хора, кюнаха ни. Така, Ален Соко отива да еде хора. Така, и има. Супер! Да, спечелих ми, виж аз къв съм. Така хора, станахме пред вас жълтето. Добре, Ален Соко отива да еде. Скивайте! Аз пак съм към Ален Соко. Това е всеки път. Сега ще падем на 100%. Няма да победим.
кален сок я факам. Сега наши ни убият. Ето, елиминирахме един. Сега да елиминираме и другите. Така нас ни елиминираха хора. Загубихме, така, но сме гледа са високо. Ще изиграем още една игра и това ще откликвам. Хора, по-нататък може и да сменям скина. В смисъл, аз не съм с премиум акаунт. Сигурен съм, че съм съден соко, някак. Би трябвало да съм съден соко. Би трябвало сега. Така, ете, виж, скивайте как ми влезнаха всичките. Как е то много бил тъгълчето. Сега! Как загубихме? Така. И така, хора. Това беше от клипа. Надявам се ви харесал. Мерете се, сабскрайвайте, лайквайте и чао. От тази е сок, чао също. Ай,